Наистина много съжалявам, че не снимам абсолютно никакви клипове напоследък. Просто нямам време. Сега едва намерих време, особено днес. Знам, събота е. Събота е, нали? Да. Добре. А, Добре, как е? не, само ще кажа нещо. А, наистина, колкото и странно да звучи, днеска ми е много натоварен ден. Имам 10 дена почивка. Не е от училището нещо. Имаше 4 дена почивка. После 3 бяха учебни и работни, които аз не ходих на училище, защото бях болна. По много неприятен начин. Даже още не съм се оправила, но това няма значение. А, сега тая събота, неделя и понеделник пак се почивни дни. Понеделник е заради изборите. Да, и във вторник вече съм на училище, защото почти се оправих. Не правих клипове и дори почивните дни. Първо почивните дни, защото правих, да, но всеки път бяха много дълги. И наистина не ми се занимаваше да ги правя наново. Много ми беше досадно. Затова днес реших да правя този клип, за да кажа какво и защо и кога ще правя, ще се опитам. Помня, че бях обещала събота и неделя да правя, но ето, събота правя, но предишната събота просто Йоко, нали сега снимаме, или ако искате канала, ще го напиша това. Тя не. Правихме ли? Правихме май, но пак беше дълъг и на мен да падна батерията после и много хубаво. Днес ще се опитам да започна една нова поредица клипове. Не си мислете, че от тези клипове да съм ги направила, защото не ми се занимаваше. Да, лято беше, не ми се занимаваше да ги правя, но имам... Едва ли ви интересува много, но... Всичките ми 170 и нещо URLD, от тях повече от 10... Моля? Тук са! О, ес! Значи вчера се е бъгнало. Но, не, супер! Вчера всичките ми URLD се... 157. Добре, няма значение. Все едно, ще направя новата поредица все пак, няма значение това. Супер, леле, всичките уроди са тук почти. Без 20. Няма значение. Тук е Иония Урод. С къщата! Супер. Много готино урод си направихме през ваканцията. Щяхме да правим клипи на него, но понеже... Да, хора, гласът ми е странен, но това не е от значение. Сега новата поредица ще е чисто нов урод, който не съм правил абсолютно нищо, който ще създам пред вас. Надявам се. Да, пред вас ще го направя. Чисто нов, току-що направен. Не знам какво ще става в него, ще го измисля. Ще снимам по един епизод. Ще видя кога. Когато ми дойде. Не знам колко сезона, колко епизода, какво, що. Ще го измисля. Не знам дали ще го продължа. Обаче, тези епизоди, които правих, като My Village и МКП, май беше другото. Да, това беше. Няма да ги продължавам, защото, както виждате, колко много, че са се изтрили 20 народа. И навярно ги няма, не помня за... Добре. Не помня заглавието. Нищо не помня, наистина. Нямам се абсолютно никаква представа как беше. Пък и съм забравила какво съм мислила да правя. Всичко е различно. През седмицата никакъв шанс да снимам клипове, защото съм отрупана с домашни. Аз сега тая събота, неделя, понеделник съм отрупана с неща, които да правя, защото тия 3 дни, които съм била на училище, трябва да уча. Гадното е, че в вторник имам тест по история, което е ужасно. Въпреки, че се поуправих, но все така.
А, да, интересно е, ама е трудно. Все пак. Не сега. Не е много, но... А, да, този клип няма да е кой знае колко дълъг, надявам се. Само ще говоря маличко. Има нови два скина. Този единия. Злати не. Аз не си го харесвам. А трябваше да е работен. Работен скин. Защото си играхме, когато строихме готината къща. Ще ви покажа в някой клип. Все някога. Днеска може би ще включа 2 или 3 клипа. Ще видя обаче. Дали ще ми остане време, защото днеска имаме малко работа. Сега, колко е часа между другото сега? Без значение колко е часа. Днеска, сега, да, сега ставам. Мисля, че е към 11 и нещо. Добре да е преди половин час, нещо такова. Не съм закусвам, ще закусвам. После имаме една работа до 5:30, може би. 5:30, 4:30. Ще видим. Но няма да е преди 3. Мисля. Не знам, ще видим. Така, все тая. Това не е значение. След това, най-вероятно ще уча, защото имам 3 дни. Да наваксам 3 дни. Тоест, всеки ден ще правя нещо. Днес ще си направя това, което пропуснах в сряда. Утре това... Така, седа. Това е моята програма, не ви интересува. Да, това е. Всъщност, не знам какво друго да кажа. С това, което казвам за днес и записането е причина, поради която не знам дали ще мога да снимам клипове. Няма какво да кажа. Наистина. Освен, че вече сме на 16-ката версия. Не знам дали има нова, ние наскоро си го апдейтнахме, така че... Той не хора знае кога е си лязла. О, все така. Ще питам. Не знам, днеска май няма да се виждаме с нея. Днеска хора май няма да се виждаме с Йоко, защото ни... болни сме. Мама каза, че може да ходим при тати. Да, точно. Ма няма, защото мисля. Летел! И той е. Всички сме болни. И мама, Йоко, Дара и Йоко. Не знам за Йоко, ама мама, тати, ти и аз сме болни. Значи не знам, че и тати е болен. Болен е! Тиха! Не знам! Ти си глух. За едно. Ти си го. Той къде е? Той е... Космоса. Той е... тук. Искаш ли да го накарам да се провикне? Не може да визитираш. Ти сериозно ли Гошо? Няма значение, той сега спи. Той винаги спи до късно. Когато не е на работа. Когато не е на работа. Особено тези събота и неделя, нали го знаеш до кога спи? Но аз го надмина. Добре, това е хора, извинете, може да е било досадно да си говорим. Така, няма значение. В коментарите ми кажете, не знам, ако искате да пишете коментари, пишете. Няма значение! Ох, вече и аз отър. Направете някакви коментари за някакво нещо. Да, кажете ми как да си направя channel banner, или как да е там. Моля, защото наистина много искам. Седло може ли да направите? Гошо, седлото не може да се прави, то се взима. Или от село, може от пещера да се спалват зомбита. Гошо вчера ми се прави учител и аз му казах. Учителят трябва да е по-умен от мен. Тя каже от колко часа се състои една степен. Той мълчи. Добре, това е, защото не знам колко е дълъг клипа. Знаете, че никъде не го следя. Абсолютно никъде не следя колко е дълъг клип. Харесайте клипът, ако харесвате скина ми. Да, ето какво да напишете в коментарите. Дали харесвате скина ми. Ето този скин. Този скин тук. Браво. Ами онзи World, дето е с островите и конете. Тъп ли си? Чао, хора!
харесайте и напишете дали ме харесвате. Скина. Чао! Извинете заради гошо съм.